С изпълнение на художника-кларнетист Дойчин Русев започвам днешното европространство, за да ви подготвя за пътешествие. Пътешествие в свят, изпълнен с добри намерения, подводни рифове, очаквания, реализирани проекти. Свят, който е като добра част от голямото европространство, прилягащо толкова много на идеята за място, не годно, не удобно, а привлекателно за живеене, работа, творчество. Днес няма да говорим за мечти, а за цели и реалности. Днес ще говорим за социално предприемачество. Госпожо Кънева, никога до сега не съм се изкушавала да попитам за пътя преди успех. Страхотния шанс да живея в бурни времена, в интересни времена, да видя малко от един много така наречен подреден строй и да видя много от един много разхвърлен строй. Всичко това обаче създаде в мен умения за ориентация в равно движение. Че не мога да кажа, че има някакъв странен сезифов труд преди победата, но има целенасоченост, подкрепа в семейството, разбиране, едно споделяне, че аз съм родена голяма, никога не съм била малка. Ти си голямата, Фелинка, майка ми и баща ми, така винаги са казвали. И когато човек около себе си е ограден от среда, в която се възпитават шампиони, няма шанс да не успее. Просто трябва да гони първото място. Така че за пътя преди това мога да споделя благодарности за прекрасното качество на образованието, през което съм минала. Имах възможност да уча с много добри преподаватели икономика, имах възможност и шанс да науча за социалната политика от най-добрите професори на Софийския университет. Имах възможност да специализирам в Австрия при най-добрите бизнес успели хора в социалната политика. И след това попаднах в бурните времена на българската администрация, тогава, когато се инвестираше в човешкия фактор, в новия административен капацитет. Аз просто съм един от представителите на това късметлийско поколение, което получи всички плодове на новото време и успя да се възползва от тях. Социално предприемачество. Какво значи социално предприемачество? За България или по принцип? За България и по принцип. За България е много трудно да се обясни какво е социално предприемачество, защото нито социалното е добре дефинирано в практиката и може да го видим, да го различим и да кажем това е, нито предприемачеството. А съчетаването на двете е още по-трудно. За мен лично това е риск, това е гъвкавост, това е сериозен кураж, да виждаш невидимото, да виждаш същественото в неща, които са уж обикновени и да правиш по необикновен начин стандартните работи, така че да постигаш ефективност минимум 2 пъти по-висока от това, което се очаква в нормално време. Чрез това да постигаш масови социални ефекти, а не единични. За мен, в моето съзнание и в начина, по който аз построявам работата моята и на моя екип, социалното предприятие е отдаденост към разума, а не към идеята за социална подкрепа. Част от предприемачеството е да имаш ясно измерими цели и индикатори за постигането им. Да промениш народопсихологията е нещо трудно измеримо в моето съзнание. За мен е ясно измеримо обаче събирането и мотивирането на 60 младежа, които да променят своя град. Аз не считам, че е цел да ги убедя, че те трябва да останат в малкия град. Но считам, че е цел да успеем да създадем в условия, в които те, макар и обикаляйки целия свят, да тачат малкия град, да инвестират в него, дори живеейки в Бразилия, в Австралия, да подкрепят местната общност и да генерират в нея идеи, които са видяли в целия свят. Да се опитват да ги подкрепят. Аз, например, съм имала възможност да работя в Съвета на Европа няколко години в Страсбург и видях най-доброто не само от Европа, и от целия свят. Това много ми помага в момента да съм успешен предприемач. Да, разбира се, че съм била изкушена да живея в подреден град. Но тези предизвикателства, които предлага съвременна България, не може да бъдат намерени в Страсбург. А за обучението? Вие обучавате тези млади хора, нали?
Доста интензивно. Това е част от нашия ангажимент като организация. Да инвестираме в човешкия ресурс, в знанията, в капацитета, в устойчивостта на преценката. В какво се състои обучението? На какво залагате? Ние сме се ангажирали в две насоки. Едната насока е конкретно към служителите на организацията. Те са задължени, с което и ние сме задължени, да преминават всяка година през специално подработена за тях обучителна програма. Всеки служител минимум 8 обучения годишно трябва да мине, които са насочени към конкретната му професионална позиция в организацията. Ако ще е психолог, ще бъдат обвързани с работата на психолог. И така нататък. Едновременно с това всички наши служители са стимулирани, мотивирани и подкрепяни да участват в други обучения извън нашите ангажименти с обучителната програма и да посещават масови събития, конференции, кръгли маси, форуми, публични, на които те да се изразяват и да черпят идеи. Извън това, ние инвестираме в хората, които искаме да станат в бъдеще наши служители. Те са потенциален фокус на нашия човешки ресурс в бъдещето. Насочили сме се към ученици горен курс, абитуренти, годината преди да станат абитуренти, и студенти от първи до четвърти курс. Намираме тази целева група, тази възрастова група дори, за много активна в личностно развитие. Това са деца, които знаят много, могат много, но имат малко житейски опит и трудно се ориентират. Затова ние създадохме една стажантска програма, по силата на която всеки може да дойде в наш център, да работи 3 месеца, да има достъп до абсолютно всичко, да участва във всички процеси, да пипне всичко, да ползва всичко, да посети всички обучения, които през това време ще минат абсолютно безплатно, да получи всички съвети, от които има нужда, и да разбере след тия 3 месеца за тая работа ли, или по-добре да се ориентира на време към нещо друго. Смятате ли, че в България има социална политика? Питам ви като специалист, като млад човек, като бизнесмен. В България социалната политика, особено ако я сравним с Европа, е един огромен ангажимент на държавата. Това е чудесно. Това е гаранция, че нещата ще се случват. Само за последната година сме разходвали от държавния бюджет над 1 100 милиона лева за социална политика. Над 1,5 милиона лица са обект са пряк обект на социалната, а не косвен, на социалната политика. Представете си за каква значимост на социалната политика в България говориме ние. В същото време, никой от всичките тия 1,5 милиона хора не е усетил съществена промяна в живота си, заради това, че е минал през социалната система и тя е отчела, че го е подпомогнала. Така ли е? Така е. Как виждате вие? Какво значи за вас добра социална политика? Как изглежда? Как я визуализирате? Какво трябва да се направи? Защото, госпожо Кънева, винаги сме склонни да казваме: това не става, това не е постигнато, и никой не казва как да се направи то. Нашата социална политика е много съвременна като механизъм. Тя е поставена на най-съвременните постулати, сравними с тези на немската система, сравними с тези на турската, на испанската социални системи, които се водят за добри примери. Просто нашата социална система е малко по-млада, има нужда от още 10 години да ги извърви. Това е естествен ход на растеж, да се направи следващата стъпка. До тук всички ние, не говоря държавата, нали, аз те обичам да казвам, че държавата има ангажимент, държавата няма никакъв ангажимент. Всички ние имаме ангажимент, ние живееме тук в България. Ние тази роля си я играехме добре досега, успяхме и предприемачите, и властите да намерим някакъв диалог, в който да дръпнем малко нещата напред. Още малко време ни трябва и още малко усилия, за да знае един човек, че като стигне до център, в който търси подкрепа, ще я получи. Защото все още много хора не знаят, че има центрове като тези, които ние с моите колеги сме създали. И не вярват, че дори да знаят, че ги има там, си струва да отидеш. И е малко вероятно дори да се разходиш и да изпиеш едно кафе, че ще си тръгнеш удовлетворен. Камо ли пък да постигнеш промяна в живота си? Аз считам, че трябва да се инвестира в качеството на услугата, че трябва да е ясно измерим ефекта, който очакваме да постигнем. Какво мислите за образованието, като говориме за подпомагането, за децата? Какво мислите за образованието? Приоритет на нацията или не съвсем?
Как е според вас? За мен образованието винаги е било личен приоритет и семейен приоритет. В моето семейство винаги се е държало на високия ценз, не като диплома, като кетап в чекмеджето, а като капацитет, който стои за тази диплома. Като нещо, което те представя повече от другите. Моя баща винаги е казал, аз не очаквам ти да станеш пианистка, но очаквам, когато се съберете с компания, след 10:30 вечерта, да седнеш на пианото, да изсвириш нещо на Битълс и да развеселиш всички. Той винаги е представял пред мен обучението не като предизвикателство и като трудност, а като възможност за изява, като възможност да си център на вниманието, да се забавляваш с приятели. И аз имах шанса да се образовам добре, защото никога не ми е било тегло в съзнанието образованието. Нещо много важно, което много липсва последните години. Аз и като сега и в ролята и на работодател срещам невероятни трудности със своите млади колеги, които, както казах, са прекрасни, но правописа много им куца. Жалко за дипломите им от висше образование. Това са грешки на системата вече. Нали, не е нормално българист да не знае къде се слага пълен член. Така че за мен тук не може да дадем ясна вина да отредим само на държавата. Безспорно са занемарени контролните механизми. Няма спор по този въпрос за мен. Но и някакси личната мотивация е по-разклатена, като че ли последните години. Защото трудно можем да видим това, като го учим, какво ще го правим после. Затова е толкова ценна нашата стажантска програма, защото още докато го учиш, можеш да разбереш и какво ще го правиш и да се мотивираш да го учиш. Или ако не те мотивира, да не се хабиш да го учиш. Учи нещо, дето ще ти е интересно, за да се изявиш чрез него. И да не пропусна да ви попитам и за здравеопазването. Защото то пак влиза, то пак е част от това, което правите вие. Да, ние сме малко по границата, допирната точка към здравеопазването, към системата на здравеопазване. Но аз винаги здравеопазването по някакъв начин съм го свързвала с социалната сфера, с социалната помощ, с грижата. Безспорно е един от индикаторите за качество на живота. Добрата система за подкрепа на здравето, добрата профилактика. Моето лично мнение е, че там в ситуация, в която се случи социалната политика да подкрепя здравеопазването, нещата нещо не са добре. След като ние започваме в типично разбираната социална сфера да правим превенция на ранните бракове, на ранните бременности, ние да подкрепяме една бременна жена по време на нейната бременност 9 месеца, а не детската консултация, нещо не е точно наред. Добре е, че ни има и нас, защото пък ако майката остане съвсем без подкрепа, тежко ни на всички. И не само на нея и на детето й. Но ми се струва, че можем да имаме претенции всички ние към малко по-добра ефективност. Ние работим с прекрасни лекари на местно ниво. Те са чудесни хора, които се раздават, помагат на нашите каузи, участват доброволно, дават консултации. Последно в Карлово имахме възможност дори бус на площада на града да доведем с апаратура, благодарение на доктор Сапунджиев, и половината град да мине невероятни скъпи скрининги с наша подкрепа, за да може да се заразят другите лекари, да ги провокираме и те да бъдат по-отворени към общността, да бъдат ангажирани повече с превенция, не само с лечение. Но единици са, за съжаление, последните години тези лекари. Добре работим с администрациите, които подкрепят системата на здравеопазване, но някакси връзката с потребителя, с човека, дългосрочната гледна точка, че този човек, за да бъде пълноценен, за да е щастлив, за да са щастливи неговите близки, неговите деца, трябва да е и здрав, и осигурен, и да, ако може и да не е безработен, още по-добре. Нали, някакси ми се къса, не е добре построена връзка. Гордо ли вие, че вие създавате и работни места по места? Гордо ми е, че създавам работни места за млади хора. Това ме радва. Самото работно място като статистика, като бройка, като мой административен капацитет в организацията не ме радва. Обаче ме радва, че мога да променям живота на млади специалисти. Това много ме радва. А какво ще ми кажете за домовете за деца? Аз не обичам тая тема. Не знам защо тъжна, така тревожна ми е тази тема. Но смятате ли, че вече има промяна в мисленето и в стопанисването и в отношението не към децата, а към мястото? Защото аз смятам, че
Децата са еднакви, всички деца. Мястото е важно, на което попадат те, където са, където израстват. Има ли подготвени кадри за тези домове или са компромиси? Това е направо разтурване на кошера с пчелите, този въпрос в момента. Това е много актуална тема последните години. И по повод децата, защото те са основен елемент в този процес, не знам дали сте имала възможност да видите една детска градина до 4 годишна възраст, където има деца, където има и ромчета, и българчета. Няма изоставане на ромските деца в масова детска градина, защото ромските деца са билингви. Те растат в среда с два езика. Всеки език е различна логика. Тоест, ромските деца като интелигентност до 4 годишна възраст са по-интелигентни от българските деца. Оттам нататък обаче колко ромски деца са напред в постиженията си, ние сме стигматизирани все още. И обществото ни, и не само обществото ни, и местните общности, и голямата ни глобална българска общност. Ние различията не ги приемаме толкова широко. Скоро не считаме, че те са шанс. Напротив, първо казваме не, пък после ще видим, пък ако стане нещо, то си излиза като голямо постижение. Същото е и с темата с домовете за деца. Няма нищо лошо в това, в част от живота си ти да имаш нужда от подкрепа на социалната система. Никой не е застрахован да му почине родителя или да изпадне в немощ и така нататък. Домовете за деца сами по себе си не са лоша идея. Местата на съществуващите домове в България хич не са и лоши. Аз дали има един единствен или два максимум детски дома, които да не съм посетила лично. Всички са ми познати къде се намират. Да, битовата обстановка не е завидна въобще, но за много от децата е по-добра от домашната им обстановка. Така че трябва да видим от всички гледни точки обстановката за детето. Въпросът е, има ли възможност системата на един дом, така както е построен, както трябва да функционира, за да е стабилен, да подкрепи личността на детето? Или може да достигне само до физикалното развитие, нали? Да е изкъпано, да е нахранено, да е наспано, да не го вали дъжда. Ако ние знаем, че само това очакваме от този дом, нека дома да остане и към него да се изградя система от сателитни подкрепящи звена. Нека всеки ден да влизат доброволци, всеки ден да влизат психолози, всеки ден да влизат трудови консултанти, които да работят с децата индивидуално, да знаят кое дете има шанса да стане шампион. При нас имаме една къща като вкъщи, така се нарича, в която растат 15 тинейджера. Когато ние започнахме да се грижим за тези деца, те не знаеха къде им се намира на училището, а то беше на 100 метра от мястото, в което те живееха. В момента едно от децата е със стипендия за отличен успех. 3 от децата са златни медалисти от национални първенства. Само преди 3 дни разбрах, че едното дете е поканено в младежкия национален отбор и се готви и ще бъде готвено за европейско първенство. 2 от децата вече са професионални стажанти и така нататък и така нататък. Аз се вече настръхвам, като ви го казвам това, защото това са моите деца. Аз като пътувам в чужбина командировки, пазарувам за моите 2 деца, пазарувам за 2 деца на колежката ми, с която заедно движим всичко това и за 15-те деца. Нали, за които аз също се грижа за развитието им. За мен е важно те да се чувстват подкрепени. Аз не мога да им бъда майка и нямам за цел да изместя ролята на майката, нито на бащата, но е важно те да имат добра представа за ролята на майката. Тяхната майка може да е най-лошата майка на света и те точно заради това да са при мен, но те някога ще бъдат майки и бащи и трябва да бъдат добри майки и бащи. Кръстих предаването си Европространство. Смятате ли, че аз съм убедена, аз знам, аз съм горда от това, че аз съм българка и съм част от Европа, от това място, от това пространство. Но смятате ли, че ние сме достойни граждани на тази Европа и на този свят? Лично аз съм имала възможност да консултирам английската агенция по заетостта. Лично аз съм имала възможност да бъда консултант на прословутия университет в Единбург. На старата Британска империя, която е водач в Европейския съюз и определя темпото на развитие на цяла Европа. Имах възможност да подпомогна социалните реформи на Грузия и на Армения. Аз в своето съзнание нямам
усещане, че съм по-малко развита от колегите си в другите страни. Напротив, мисля, че те могат да се равняват по мен. Така възпитавам и сина си. Много е важно ти как се възприемаш и как се представяш пред хората. Ако ти се възприемаш като беден роднина, никога няма да те възприемат като принцеса.